И здравейте, всичко добро дошло в моето ново видео. Дитрай! И здравейте, всичко добро дошло в моето ново видео. Ние ден за скак я снимаме Brawl Stars. Какво се викаше лайчест? Чеки само... What? Не пойма шо е това. Ама добро. Чеки, мегабукс отварав, нищо не ми даде, ама нищо не ми даде. И не знам защо си джаба е трошив. И то само, мислам, да ви го покладе, не знам че думам, добра е. И да почнеме да играме. Сигурно си викате защо ги не ги отварам честовите. Мислам да казвамете защо не ги отварам. У това видео шо игра в Майнкрафт, шо не е да в вилиджерите, мислам, дека ви се текна. Зашо? Е това така. 100% ви се текна. Ида. Какво е интересна коша? Ида. Добро, мислам дека там кампа се това не помня, кой беше ел Примо. Утето го имам, не е толкова лошо на Поко. Ел Примо. Ай, не ми го се взимай това, ай бегай. Ел Примо ги ми го взема. Мора нека да ми ги взима. Ага. Уек. Уек. Рико и Ел Примо, нормално дека Ел Примо ќе побери, де знае се това. Шо права? Знам шо прави. Солуцето ме чека. Не, сигурно нема за мен да си го потроша солуцето. Да не биде, не биде толку ни. От мен да си потроша солуци. Е. Срап. Бебе. Мрш. Мрш. What do you mean? Все пак е добър, по мен е ути. Вижда колко му е големо утито на него. На пок, на покитата. Мисля нека тук кампа ще оприма. Нуп. Бум бум. Иван! Иван! Уби го, Иван! You're dead! Уби го бе, уби го! Скриши! Скриши. Не, утето го изтрушив. Леле, най-як съм изтрушив го утето. И я. Утето го изтрушив. И я. Не, изтрушив го утето. Па го изтруши за джабе. Здраво. Я па здраво. Браво, дона. Шо прави? Изи уин. Добре, не беше толкова изи, де. Ама, ел Примо, защо така правиш, не знам. Не, си напея. First one. Ай да веро да бием бо. Пали му още, гледай. Още малце ми пали. Да го добием бо. Ама и па ако не знаете шо е тоа, шо ви го кажува сега за честовите. Ето гайк, си чекате, не ви кажу. Не. И за челенджо на Майнкрафт. Ама може да не го правим челенджо, де? А може да го правим. Отсън е доп некои стази на Майнкрафт и за тоа. Ел Примо! Леон. Уби го бе, Леон, Ел Примо. Ел Примо не е нищо. Леон е най-як. Шо се кампаш, а? Ел Примо. What the heck, man? What the heck, bro? What the heck, man? What the heck, Ел Примо? What are you doing? There. There. Защо мора към мен да долагиш? Защо мора към мен? Аз да си изнахила.
I'm dead. Ulti go, push ulti. Da, ulti to go push, ne. Ne, ulti ne go push ulti. Aba, ide. Plus 4, dobro je. Не доваги, покото снапко нема да дойде към мене. Покото снапко! Чу! 360! Бам! 360! Вау! Вау! Чу, вау! Чу! Chill out, man. Chill out. I said chill out, please. Shut up. Why do you camp in? Is it for campus? Не кампа, па. Давай покуисто, како мене е глуп поко. И он си го исто така е струшил, да я лай поко. Кажи лабара патака така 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 кажи лабара катака така така лабара катака така лабара катака така така кажи лабара катака така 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 кажи лабара катака така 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 кажи дека се кумрам от Dynamite така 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 така. Добре, схила се. Фух. Не. Але, не! Ей ти! Не може! Аха! О, шет! Да не си схила фам дед. Ершот! Некем така. Да тепам е ова прво по-бава кенти. От има най-веке и една яка карта от тук с ме. Но! Но, плиз, но! Ти мислам дека мислиш исто. Убия, бе! Скрши я, бе! Бам, хил, Look at me! Ха! Я! Я! Ей, GG, man, бо. Ха! This is too easy! Ама съглей не си фер. Ама съглей, покус не си фер. Ама съглей, ама ич. Ама съглей, покус не си фер. Ама глеса, покус си фер. Много си фер. Stupid, you stupid asshole. Wow, how a shot. Ок съм добро погагянето, погагянето. Со 360, ако ги завъртам и ги погодам, леле, и то е много яко. Зона, фани го. Yo, what's up, Barley? How you doing there? Well, I'm doing well with my boxes. Добро. Нинджа! Я у тебя мысли моя нинджа. Нита. Чула. Престани! Престани! Шо право? Не мисля, дека тоа е Рико. Тоа е бил турзо на Джеси. На Джесика. Уикен кампиня! Я! Не можеш и нещо да ме покажа, сега да погоди 100 пати. This is too easy!
Stop campaigning, your best card ever. And you're campaigning. Mislim Leone poi je gama. Dobro. Dobro, dobro. Na F. Dobro, te dobro. Te pa je čao prijatno. Stop, bo. Chill out, chill, chill, chill. Au. Ok, Leon, trošiš. Мислам дека ја мислам, дека ти мислиш да да у тебе прво ниту ти е поло. Ако сакаш ти само, де. Ирам у тебе. Ке го утнеш, ке го... Ке го погодиш. Осум, може ке ни треба нас. Осум, може ке ни треба нас. Ай, само ви тука ще се горе често. Тоа што знаеш дека нема да даде нешто. Ај само уште ти 300 трофеја, даме ги. Да се качам уште 300 трофеја, ќе го добијам. Бо! Тука е, види го, види го. Шо имаше, шо е тоа на главата, не знам. Па после... тик, ниде, тик-так. Ниде тик. Па после новата карта, не знам кога се вика, бит. После мегабокс. По мегабокс, по мегабокс. По мега, по мега, по мега, по мега. Па ние со мега. И после на крајо само 150 ни дава голд. Голд. 150. Си едно раме. 150. И тоа било тоа за видео, ако ще ви ставите лайк, ако не субскрайби, чао!